Добър ден, господин Андонов. Благодаря ви, че ни приехте за едно кратко интервю. Бихме искали да поговорим за регламентиране работата на брокерите в България, брокерите на недвижими имоти. Доколкото имаме информация, има европейски действащ стандарт. Бихте ли казали какво представлява той и всъщност какви са тези европейски действащи стандарти и разпоредби за дейност на брокера? Добър ден. Да, наистина има приет европейски стандарт конкретно за дейността на брокерите и посредниците при сделки с недвижими имоти, който стандарт е приет и за България и от 2010 година той е приложим и за територията на нашата страна. Друг е въпросът колко е популярен, колко хора го познават и съответно го спазват. Ако разглеждаме един такъв европейски стандарт, един такъв стандарт за дейност, в случая за дейността на фирмите за недвижими имоти, на посредниците, там най-важни са аспектите, които касаят за отношенията между брокерите и крайните клиенти, тези за които са предназначени услугите. Този стандарт е един опит да се обедини действащата добра практика в европейските страни, да се уеднаквят процедурите и различията в законодателството или в практиките, ако има такива и ако е възможно те да бъдат уеднаквени, и да помогне на професионалистите да се изпълняват още по-добре, да вършат още по-добре своята работа, защото в крайна сметка ние всички работим на сферата на услугите и най-важното е да предоставяме качествена услуга, която клиентите да харесват, да са удовлетворени, да я ползват и да я ползват. Да. Защото няма какво да се залъгваме. В България има много данни на различни агенции, на различни проучвания и от тези данни е видно, че очевидно нашият бранш и ние като съсловие на посредниците не сме завоювали на достатъчно ниво доверието на клиентите. И ние има какво още да направим в тази посока, има за какво да се бориме. Аз искам само да попитам, тези европейски стандарти, те са за Европа. До каква степен те са приложими в български условия? И всички ли могат да бъдат прилагани в български условия? Между другото, може би трябва така отново да се зачета така и по-подробно в текста на стандарта, който вече може да го наречем и български. Но всички пъти, които съм го учел, не съм открил неприложими текстове за нашата действителност. Това са от една страна общо валидни принципи, които така или иначе добрите фирми с добри практики в България те прилагат, но в стандарт са систематизирани малко по-добре и са казани ясно и точно. От друга страна има текстове, които са пожелателни за нашата действителност, но не са невъзможни. Такива текстове са, например, застраховките за професионална отговорност на професионалните посредници. В България немалко посредници имат желание да сключват такива застраховки, но са твърде малко компаниите, които покриват този риск. Застрахователните компании, които предлагат такъв тип застраховка. И така на първо мислене имам чувство, че само това е един вид някаква пречка, която е като текстове, които ги има в европейския стандарт, но са отчасти неприложими за България. Всичко останало, що се отнася до взаимоотношенията между посредника и клиента. В този стандарт, между другото, посредника е наречен брокер. Брокерите са от една страна физически и от друга страна юридически лица по отношение на европейското законодателство. В България не е точно така. При нас брокер е професия по националната класификация на професиите, а иначе фирмите юридически лица, които осъществяват тази дейност, ние ги наричаме фирми за недвижими имоти, агенции за недвижими имоти, посредници. Но най-важното в стандарта е, че там е описано какви са взаимоотношенията между посредника и клиента. Много е важно клиентите да знаят на какво имат право, какво трябва да получат като услуга от посредника срещу възнаграждението, което те заплащат. Това е същественият проблем при нас, че хората не са наясно по отношение на текстовете на този стандарт.
А това е така пък, защото авторските права върху стандарта се държат от Българския институт по стандартизация и всеки, който иска да го прочете, трябва да си го закупи. Точно това исках да попитам. Къде са публикувани, как може човек да се запознае с тези правила? В сайта на Българския институт за стандартизация, там може да се види текста след заплащане. Точно не мога сега да го цитирам, но в Google много лесно се открива. И там срещу заплащане на сума, мисля, че от порядъка на 30-40 лева, всеки може да се купи стандарта. Друг е въпросът, че този стандарт към момента според нашето законодателство той е с пожелателен характер. Тоест фирмите могат да приемат по собствена инициатива да вземат решение и да го приемат и да работят по текстовете на този стандарт, но никой не ги задължава за това. Също така фирмите, които не желаят да работят по тези стандарти, имат пълното право да не спазват текстовете в него. Но моето мнение е, че ние ако искаме в дългосрочен план да работиме за подобряване имиджа на нашата професия, за завоюване на така достойно място сред уважаемите професии в страната, все повече и повече фирмите трябва да се съобразяваме с тези текстове, защото те не са написани с някаква цел да ограничават нашата дейност или с някаква лоша идея. Те, напротив, обратно, те само биха ни помогнали ние да подобрим нивото на услугата, оттам клиентите са по-доволни и да се увеличат приходите ни, в крайна сметка. Да, дано да е така. Искам да попитам от този ред на мисли, кой пречи най-много да имаме конкретни правила и всички агенции, брокери да спазват тези европейски стандарти и закони за брокерите? Това е сложен въпрос. Аз мога да говоря по него като човек, който е в бизнеса, но е в страни от тези процеси. От моя гледна точка би трябвало да ни пречи единствено липсата на ясно изразена воля у нас, професионалистите, за да бъдат наложени някакви правила на този пазар. Иначе така, между нас, когато коментираме между управителите, собствениците на агенции и брокерите, сега обсъждаме, че има много силни лобита, които били пречили на приемането на някакъв такъв закон или регламентирането на тая дейност, но аз не намирам някаква логика и смисъл в това. Единственото според мен, което пречи, е липсата на ясно изразена воля, на желание на нашето съсловие да се самоорганизира и да се регулира дейността. Тъй като съм свидетел в други сфери на нашия живот как регулациите водят към по-добро. Защото има общо ето две тези, когато се обсъжда за и против регулацията на нашия бизнес. Има две тези. Едната теза е регулациите са нещо лошо, Европа върви към дерегулация, към свобода на пазарните субекти, към възможности, въобще към свободен пазар, без регулация, без намеса на държавата. И това е правилният път. Другата теза е, която аз поделям, че в този бранш ние трябва да положим усилия, за да вкараме някакъв минимален ред. Минималният ред някои хора го разбират като лицензиране на агенциите и събиране на едни такси. Аз го разбирам като общи правила, общи стандарти, около които ние да бъдем обединени и да работиме, но да има и някаква форма на контрол за неспазващите. Сега ние си имаме наше сдружение на недвижимите имоти, национално сдружение на недвижимите имоти с регионални структури. Там ние си имаме устав, спазваме си, имаме си етичен кодекс, имаме си документи, които спазваме, но на практика всички тези документи, те са общо валидни само за членовете на Националното сдружение, което към момента не представлява всички в нашия бранш. Отделен на въпроса защо е така, но това е тема на много дълъг разговор. Да, мисълта ми беше, че ако ние искаме да има някакъв ред в тази сфера, аз считам, че трябва да има, защото
Не знам дали някой си дава сметка колко е голям пазара на недвижими имоти. Ако така съвсем много правим някакви сметки колко българи имат недвижими имоти, ако сметнем някаква средна цена на недвижимите имоти, било жилищни, било за промишлени нужди или за търговски цели, офис площи или земеделска земя, пазара на недвижими имоти в България е, така съвсем грубо изчислено, е от 1 до 2 пъти по-голям от брутния вътрешен продукт на страната, който в момента е там 70-80 милиарда лева. Значи тази тема засяга всеки български гражданин. Въобще не е за подценяване. Не казвам, че до тук нищо не е направено или че в момента ние извършваме дейността си абсолютно без никакви правила, но просто правилата са такива, че са оставени съвестта на самите участници в пазара. Според мен трябва да има регламентация, която да вкара ред. Всеки български гражданин е засегнат от нашата дейност по един или друг начин, минимум няколко пъти в живота си. Безспорно е така, но аз сякаш усещам, че трябва органите на държавата да се намесят в регламентиране на тези и узаконяване на тези стандарти. Със сигурност, да. Със сигурност. Иначе пътя на саморегулацията е през нашето сдружение за недвижими имоти, през упражняване на такава дейност на сдружението, която да мотивира и да кара всички участници или голяма част от участниците да стават членове и да спазват и да се саморегулираме. Но след като очевидно това е не е изпълнима задача, поне в последните 20 години, скоро ще чества 20 годишна на нашето сдружение. Аз съм от моята фирма от по-младите членове. Имало е, в годините се движили по различен начин нещата. Имало е и много членове на сдружението, после намаляли, после пак се увеличали, но очевидно трябва и държавата да се намеси. Сега на държавата да се самоинициира и самосезира, аз не очаквам. Затова пак повтарям, че ние трябва да сме активната страна. Или ако дойде натиск от улицата, или това се превърне в достатъчно значим проблем и бъде сложен на дневния ред на обществото, но то пак не може да се случи от само себе си. Така че държавата трябва да се намеси, но ние трябва да бъдем активната страна. Много ви благодаря за всичко казано до тук. Пожелавам ви много успехи и отново да се срещаме на страниците на СНБГ. Благодаря.